Здравейте на всички! Поредно издание, епизод, мисля, че 9 на нашото Forums League Talk Show. Традиционно в така петък късно, малко преди срещите, се включваме, за да разкажем за това, което предстои в следващите два дни в Форумната лига. Тук сме с колегата Тъчко Алтов. За съжаление, няма. Радош Шаката го няма днес. Олег Кружов също изчезва някъде по негови си задачи. Нормално хората имат живот. Петък вечер не се занимават с прогнозиране на футболни срещи. Здрасти, Тъчко, дали се чуваме? Чуваме се, господин Моди. Проблемът е, че не се виждаме или не виждаме това, което трябва да видим. Извинявам се за това недоразумение, вече се виждаме. Идеално. За зрителите, за слушателите, всъщност сме само с слушатели. Все още гласове. Може би скоро и сме и лица. Скоро и лица, да, ето тук вече сме оставили бели петна в тези телефончета, в които ще се виждаме, надявам се, от следващия път. Още малко трябва да напреднем, но движим се в правилната посока. Така че... Оставили сме доста бели петна в хората, със сигурност, както и в нашите глави. Сигурен съм. Тези късни коментари до късна дола оставят доста бели петна, за което може би ще те подсетя, помоля, нека си да върнем класирането, как сме се представили с колегата Шишарка, защото нямам представа, напрежението ме съсипва. Нормално е да се сипва напрежението огромно в тази класация, която никой не се интересува освен нас тримата, но трябва да кажа, че след последния кръг, в който вече даваме 3 точки за познат знак и 5 точки за точен резултат, настъпват обрати, много се приближават нещата. Тук не съм сметнал последния кръг от груповата фаза, така че ще го добавя и него, но няма време. Но след елиминациите аз и Радош Шаката сме по 83 точки, ти си с 79, като от всички ни ти си позна най-много точни резултати. Това се дължи изцяло. Избухнал си, да, това се дължи изцяло на последния кръг. Ето сега ще се преместя да видиш какво се случва тук. Чакай. Значи в рамките на последния кръг единствения несретник, който няма нито един познат точен резултат, съм аз. Радо Шишарката има един, нацелвайки хардове красавците, а пък ти, сеньор, имаш 3 и още един, мисля, че имаш тук. Не, ти имаш 3 точни резултата, така че много добре, 15 точки само от тях. Отлично представяне като цяло. Така че, да, наваксваш. 79 точки имаш, ние двамата с Радо имаме по 83. Риско играя и някакси почва да дава резултат тази игра. Дрън, нито един от рисковите резултати не се оправда. Единствено, може би, на наказателно отделение Ямара, където само ти си познал и то на точен. Всичките други, общо взето, просто си нацелил така по-очаквания победител с резултат. Едно, пак имах помощ тук от публиката. Помня, така беше. Ако искаш с 2-3 думи, първо имаш наблюдение върху някои от срещите от миналия кръг, това, което отмина, да разкажеш това, което си имаш като наблюдение и впечатление, после аз също ще споделя това, което успях да гледам.
Ами, имам пряко наблюдение върху Лагабунда Volkswagen Team. Тук матча изобщо не беше това, което очаквах. Очаквах Volkswagen да дойдат с звезди и някакси да играят за нещо. Явно старите кучета са уморени от такива битки, може би за тях безсмислени, и бяха дали път на млади лица, доста интересни играчи имаше в отбора на Volkswagen. Някои от тях с качества, други повече разчитаха на желание. Матч не стана. За съжаление, матч не стана. Матчът беше общо взето на една врата. Лагабунда правеха каквото си искат и вкарваха безмилостно, така да се каже. Volkswagen бяха боксова круша. Съжаление, опитаха се, имаха желание, но не става. Лагабунда просто ги надиграха от всякъде. Бяха и двата отбора с по една смяна, но явно качеството на играчите и сработеността в отбора на Лагабунда явно резултата явно го показва това. 13-2 за тези, които не знаят резултата какъв е. Просто и тези два гола паднаха, може би, с доста голяма доза късмет за Volkswagen. Да, той резултат е достатъчно тук ясно говори за себе си, плюс че като отвориш резултата за развитието на матча се вижда, че Лагабунда така сравнително регулярно са си вкарали головете, не е нещо вкара да е набъбнало, просто целият мач е вървял така. Да кажем за хората, които не са следили добре нещата, че само в една единствена среща имаше дуспи от всичките 8 на финали, така че всякакви прогнози за дуспи и драма не се оправдаха, макар че в много от мачовете всичко висеше на косъм да се стигне в дуспи, но така и не стана. Олимпик Раке победи All Stars ЦСКА с 6-4. Бохемианс и Грубарите единствените дуспи, 6-6 в редовното време, 10-9 при дуспите за Бохемианс, т.е. 4-3 дуспи. Там Роко София победи легендите с 9-0 без напрежение. Може би най-голямата изненада на кръга, DataBG отстрани Титек в поток 5+1, побеждавайки с 5-3. Селесало победи много трудно жадните с 1-0, а Хетрик резонно продължава напред, побеждавайки Баджо ФК с 8-5. Там имам коментар обаче. Ще ги завъртим сега, просто искам да кажа набързо резултатите за тези, които много не ги знаят. В осмина финалите на Спортна София наказателно ударение победи Ямара 4-1, BBC отстрани БРОС 3-2. Феодалните красавци, тук не съм го апдейтнал, победиха Хардуер също с 3-2, продължават на четвъртфинал срещу взе Magic, които така наглед победиха много дебелите бежа с 8-2, но нещата не стояха така на терена, ще говорим после. Фен без проблеми отстрани Гат след 6-0, 60 от Тракия 3-2, страшна драма. FM България PC Mania 3-0 за FM, като тук също нещата бяха много на кантар. И ФК Форум ЦСКА последния четвъртфиналист, побеждайки клуб F1 с 4-1. Връщам се тъчко на поток 5+1, където така не ти тръгна. Вече може да споделиш това, което искаш за Лагабунда, това е ясно. За Хетрик Баджо може да споделиш. Да, там резултата малко лъже, защото имаше момент, в който Баджо имаха възможност да изравнят. Нещата са били малко на кантар. Бяха на кантар, аз как говоря. Нали, 40 минута 5-4. Просто и доколкото знам, нацелват града. Но оттам нататък вече явно хетрик стегнали и идват трите гола. Прекъсвам ти, защото да кажа, че аз имах честа да ръководя този футболен титаничен сблъсък.
Така че това, което казваш, е точно така, мога да го потвърдя едно към едно. Да, много интересно. За Роко нямам идея. Ако искаш само секунда да довърша нещо тогава за хетрик, да кажа, че давай, по принцип хетрик бяха по-добри от Борна Терена. Обаче просто резултата да казват, видите, че те поведоха с 5-1 и сякаш така матча се изаспа и в рамките на 10 минути Баджо им вкараха, стана 5-4, вкараха им 3 гола, удариха града и спускаха на положение. Шипков е играч на матча между другото в този матч. И се го играч на матча, защото спаси страхотни неща. Извади доста положения и той извади и при 1-1 и при 2-1 за хетрик спаси положения, такива, които можеха да пратят матча в друга посока. Така че Шипков е играч на матча и Баджо, въпреки че сега хетрик бяха по-добри отбор, но въпреки това Баджо можеха да направят изненада в този матч. Така се движеше матч, че можеше, а пък хетрик си бяха събрали съвсем добре и с Алекс Живков им водеше нападението, така че аз лично останах изненадан, очаквах по-убедителна победа за хетрик. Спомням си една ситуация, където бяха го ставили Шипков на разстрел. Просто 3 шута един след друг. Не знам дали помниш тази ситуация. Да, чак третия влезе. Да, чак третия влезе, но никой не спря момчето. Играеше се на стеничка с Шипков и да, беше... Но матча сравнително протече в добро настроение за играчите на хетрик. Някакси нямаше това напрежение, може би оттам дойде и победата. Абсолютно си прав, че нямаше напрежение. Те играха много приятно, не се караха и все пак, в крайна сметка, нали, да сме коректни, през целия матч водеха. Нали. След 10-11 минути водеха през цялото. Нямам много наблюдения с другите матчове. Жалко, че Ради ще да помогне, защото той беше делегат на 3 срещи на големия терен. Но въпреки всичко, и така има какво да кажем. Аз наблюдавах Селесало жадните горе от лаунж бара при Станчо и мога да кажа, че стана много равностоен, много хубав матч. Селесало победи се 1-0, което за матч на 5+1 е рядко срещан резултат, като гол за 1-0 падна, мисля, че последните 5-6 минути някъде. Това матч вървеше на 0-0 и дуспи, точно това, което очаквахме. Равностойна среща и двата отбора така добре стояха, здраво стъпваха, така че стана хубав матч. Аз мога да ти кажа какво стана след матча. Толкова ядосани бяха момчетата, че отмениха тренировката за тази седмица. Отбора на жадните ли? Да, желанието ми за игра малко секна и предпочитаха да прекарат време с половинките си, сряда съответно, или с господин Трифон Зарезан. Не знам, но да, матч нямаше, явно им трябва малко време. Това е било 14 февруари. На 14 февруари винаги е сложно. Аз за 15 години в тази форма лига ние не сме провели почти матчове на 14 февруари. Май веднъж с като лети играхме и още един път някой друг отбор имаше така по-смелчаги. Обикновено на 14 февруари е много сложно, матчовете попадат. Само да ти кажа... Иначе на терена всички са страшни. Много представителя на Troll Team, многоуважаемия делегат Цеци, успя да събере трупа за сряда от самотници и трезвеници. И ние имахме една такава подобна контрола с Дата ВГ също в сряда. Ама те Дата ВГ много слави, много такива млади момчета така бяха събрали. Другата част от свитата беше по задължение. И ние трима, четирима. Това е положението сега. Свети Валентин, братко. Давай с коментарите, аз ако имам нещо за... Давам, ще бъда бърз. Роко легендите, просто мярках някакви неща. Там 9-0, няма какво да кажем. Общо взето матча си мина. Изцяло по диктовката на Роко, нито ни момент нямаше съмнение кой е отбор, който ще прожи напред. Голямата изненада Титек Дата, не можах да гледам матча.
бяха на следния терен просто, но то се вижда през цялото време, датата води. Интересното беше, че датата нямаха смяна. Докато пък Титек се събраха така, Крум го нямаше, но и Желязко си беше петио, Алекс Стоилов дойде и в крайна сметка датата спечелиха някакси, Титек сякаш нямаха настроение. Датата бяха 5 човека и имаха 6-то момче, което беше с бутонки. И едно момче от нашия отбор си даде резервните стоножки на това 6-то момче, за да може въобще да играе един някакъв матч. И ти очакваш, че нали, Титек ще ги убият в бой. В крайна сметка стана точно обратното. С точно 6 човека на терена. Пламен Илиев пазеше за датата на вратата. Пацо, моят бивш съотборник. И отпред на лето Веско Краси и Йосиф Симо и това е. Някакси успяха да ги бият. Нямам определено аз наблюдение върху самия мач, защото не гледах. Мога да кажа само тази история с обувките и това, че в крайна сметка явно Тек не са справили. За мен това е най-голямата изненада на кръга при всички случаи. От останалите матчове Бохемиан с Грубарите беше много интересен. Един матч, който стигна до Дуспи. Там следях резултата. По едно време беше 5-3. В крайна сметка Грубарите изравниха от 6-4 с 2 гола в последните 2 минути. Гола за 6-6 е буквално в последната атака. Говорих с съдята, съдята каза аз точно да свиря, викам, ще оставя тази атака и те вкараха за 6-6. В крайна сметка на Дуспите Бохемианс убедиха така по-опитния отбор в общини. Ние ги подценявахме Грубарите някакси, ако спомнеш. Бяхме казали, окей, те са млади момчета, Бохемия, нали, с... Как сме тук с прогнозите? Бохемия, Грубарите, да. Тук Ради е прогнозирал, че ще бият по Грубарите, ама Да, спомням се, той тогава беше казал, че ще заложи за тях, но никой от нас не се е сетил за равен. Да, точно така. И последното какво остана да ти споделя, All Stars Олимпик Ракия. Това матч беше супер интересен, участвах в него. Матчът свърши 6-4 за ракиите, като общо взето беше 5-4 в буквално последната секунда. Ние пропуснахме положение да пратим нещата в Дуспи и просто от контратаката стана 6-4, така свърши този матч. Хубав, коректен матч стана, ракиите играха добре. Смея да твърда, че оползотвориха почти всичките си положения и ситуации, които имаха. И крайна сметка спечелиха, можеше във всяко от двете посоки да мине този матч. Равностойна, приятна среща. Така че All Stars беше от тук, ракиите продължават. Ако искаш тук да използваме момента, така говорим за 5+1, да прогнозираме и да си кажем мнението за това, което постигна четвъртфиналите. Срещите са Покер Лагабунда, Покер се класира служебно, Олимпик Ракия Бохемианс и от другата страна Роко Дата и Селесао Хетрик. Като в тази част е много интересно дали има някакъв шанс Роко и Хетрик да се срещат един с друг, което е много интересно. Ако искаш, давай матч по матч. Това, което смяташ, аз после ще направя също направо за 4-те матча. Добре, това... мога да ти дам и прогнозите на Ради, защото Ради няма. Пусна ми прогнози, ето ще помагам, да можеш да преписаш от него. Ради е прогнозирал 4-2 победа Хетрик срещу Селесао, 6-4 за ракиите срещу Бохемианс, 5-3 за Дата срещу Роко. Дата до сега ги борехме за живи, сега биха Титек и веднага прогнозираме за тях. И Лагабунда Покер 7-3. Добре. Значи аз ще започна с горния десен матч. Роко Дата. Роко много са се наточили да победят, за да могат да се изправят срещу младите батковци от Хетрика. Много интересно закачките, които вървят в чата между представителите на едните и на другите. Тук мисля, че Роко наистина ще се мобилизират, тъй като тук са много от старите пушки на Хетрик, които са играли доста пъти с Дата.
Мисля, че са запознати с стила на играта на дата. Той, както коментирахме, не се е променил, въпреки младите момчета. Надяваме се топката да срещне земята повече от 2 пъти, т.е. изпълнението на центровете. Ще е интересен сблъсък, определено. Залагам Роко да победи трудно, както в интерес на истината батковците им го направиха в груповата фаза. Мисля, че тук също така Роко ще успее да победи дата. Може би не е толкова категорично и залагам на резултат 5-3 в полза на Роко. Следващия матч Селесао Хеттрик. Селесао са млади, бързи момчета. Хеттрик са доста надъхани. И те си имат за какво да играят. Но Хетрик са всичко друго, но не млади и бързи. Да, но с титаничен опит и невероятно извънземно позициониране. Така да се каже. Само трябва да се намери глупака на задната града. Това е новата схема на Хеттрик. Малко да издам от кухнята. Търсим и новата трансферна цел. Търсим глупак на задна града, защото общо взето всички удари минават някъде около задната града и няма кой да ги засече. И аз според мен това е проблем и казус на около 85% от отборите в лигата. Това най-често срещаното нещо, което съм чувал на Спортна София е защо няма никой на задна града. Но при нас се търси точно, нали, не само човек на задна града, но това идва след един матч, много интересен матч, много един такъв, който Хеттрик, за съжаление, загубиха и се разбра, че нямаме глупак на задна града. Да. Тук мисля, че Хеттрик някакси ще успеят да покажат най-доброто от себе си. Играят го според мен един мини-финал за тях, тъй като матча с Роко определено за мен ще е просто шоу, а не, нали, на всяка цена да как кажа, те ще играят с нали, на нож, двата отбора, ако се срещнат, но определено тук този матч повече тежи според мене и Хеттрик ще се опита да го вземат. Прогнозирам 4-1 в полза на Хеттрик. Добре. В лявата част? Поради факта, да обясня защо, поради факта, че Шипков се намира в невероятна форма. В смисъл, аз на това залагам, че този път ще бетонира отзаде още по-добре. В другата част, покер Лагабунда, тук мисля, че колкото да са ми симпатични покер, колкото пъти залагах на тях и имах надежди да покажат това, което могат в тази точно бърза игра. Мисля, че на малък терен не им се получава. На малък терен просто не могат да реализират тези бързи контратаки, които на големи им се получават. Може би просто защото на големия терен някакси успява да успят противниковия отбор да се затворят, да се преверят и съответно в момента, в който няма топката, да избухнат. Тук на малкия терен това сякаш не им се получава. Докато Лагабунда просто пренасят играта мигновенно с някои докосвания, няма излишни задържане на топката, грешните пасове са сведени до минимум. Тук бих заложил на 8-2 в полза на Лагабунда. И последния матч Бохемия Олимпик Ракия. Тук два темпераментни отбора ще, въпреки че нали, до сега ракиите играеха някакси спокойно, мисля, че Бохемия някакси ще успеят да изкарат от тях това огненото градуса.
А, но, но Бохемия някакси може би са една идея по-сработени на малкия терен. Имат повече опции според мене, ако се съберат. Докато ракиите последно някакси трудно се събираха. Надявам се да се мобилизират. Тия победи, докъдето са стигнали сега да им дадат, как кажа, мотивация на останалите от това. Само да ти кажа, че 25 минути говорим и ти още не си използвал думата моджо. Така ли? Ще се поправя. Задължително. Но ще използвам думата на здраве. Традицията продължава. Тук залагам трудна победа за Бохемия с 3-2. Колкото и странно да е за малък терен, мисля, че двата отбора ще мъчат топката в центъра и ще мислят за резултата. Да, значи тук тия между другото отбори всичките не са срещали помежду си, единствено Лагабунда имат един мач с покер тази година, но на 8+1, така че исторически няма много какво да кажем. Ще започна аз наобратно. Бохемия с Олимпик Ракия, мисля, че Бохемиите ще спечелят, защото имат по-остри футболисти. Ракиите имат много приятен отбор, те стоят добре, но някак си им липсва острота. И поради тази причина мисля, че вече на това ниво Бохемия ще се съберат, защото за тях това е матч, който ще ги прати на полуфинал. И очаквам да дойдат с по-добрите си играчи и просто имат повече агресия, повече мощ в футболистите си. Така че смятам, че Бохемия ще спечели срещу Ракиите с 5-3. Макар че да кажа, Ракиите много приятно стоят, много подредено, добре си ягават. Просто малко острота ми липсва. Лагабунда мисля, че ще победи покер. За мен Лагабунда е финалист. Другия финалист според мен ще е хетрик. Лагабунда ще победи покер. Покер така направиха няколко хубави мача в своята група. В крайна сметка обаче нещо им липсва за да победят отбор от класата на Лагабунда. И според мен победа тук за Алекс Стефанов и компания с, да кажем, 6-2. Като трябва да кажа, че Лагабунда, освен че играят в неделя с покер, в събота имат и отложен матч, който сами помолиха да им сложим на формат 8+1. Така че играят два матча за 2 дни. Не сме ги задължали, те просто така решиха. Роко дата ми е много интересно, защото те просто много ме изненадаха срещу Титек и съм объркан. Но въпреки всичко и аз ще прогнозирам победа за роковците. Или па да взема да обърна. Ти какво каза? Победа за Роко ли каза? Да. Виж какво, ще завъртя. Ще кажа, че Дата БГ ще бият с 4-2. Така, в името на драмата. Добре, харесваме. Да. Да видим, просто защото хубава победа на Титек. Да видим какво ще стане сега, ако се посъбрат все пак някакси. И долу Селесало хетрик е супер интересен мач. Аз много харесвам Селесало и като цяло ще се зарадвам откровено да ти кажа, ако победят. Защото момчета заслужават, играят добре, не мрънкат и така, подация добре, просто те кофти жреби за мен тук от всички отбори, които са останали, биха могли да загубят само от Лагабунда и хетрик. Ще заложа на рутината, според мен хетрик са много мотивирани да спечелят турнира и ще е доста интересно, ако финала на 5+1 е всъщност същия матч като откриващия на зимната купа между хетрик и Лагабунда. Така че ще кажа, че хетрик ще победи с 3-1. Това е моята прогноза тук. Ако искаш да минем вече на... Аз го мислех това само да кажа за хетрик Лагабунда, ще е нещо страхотно. Имат и двата отбора какво да искат. Точно така, имат си неразрешени проблеми помежду си от това 5-5, дето сами се гръмнаха в кръка един друг. Да. Добре, да минем в горната част. Така.
малко по-експедитивно, надявам се. Сега, за Фенгат нямам какво да кажа, просто така разговарях с хора, които са гледали матча, те казаха, че не е имало особена интрига, фен са си реализирали още отрано положенията и в крайна сметка заслужена победа с 6-0. Няма някаква изненада. Ти над някои от тези матчове имаш ли наблюдения някакви? Ами само мнението от господин Шарката точно за Фен Гат, че Гат се е изумил от играта им. Реално нищо общо с... може би всъщност не нищо общо с... точно така, както турнирът се развива за тях. Когато очакваш да са мобилизирани да играят силно, те правят един такъв матч. И това е, да. Друго, Беро е BBC, приятно ме изненадаха, момчета от BBC. Най-накрая да нацеля точен резултат. И както казах, Беро няколко пъти ми изядаха главата и сега явно са решили да направят реверанс и да вкарат само 2 гола. Ами тук нещата не стоят точно така, защото всъщност този матч Беро вкараха 20 гола съвсем в края. Значи, като цяло BBC бяха по-добри отбор на терена, мога да го заявя от това, което наблюдавах, и поизпуснаха някои положения, респективно поведоха с 3-0 и в крайна сметка тук един гол в 61-та за 1-3 и в 69-та 2-3 гола на Нутов в 69-та мисля от Дуспа за 2-3. Точно да. Да. Някак си, как да кажа, изглежда нагласено тази Дуспа, или точно за точен резултат на господин Алтов. Това да ти кажа. Изключително съм доволен. Ами може да изглежда нагласено за 1-2 някакси, ама не. Това е положението, да. Добра работа. BBC спечелиха закономерно, да кажа. Просто бяха по-добри. Да, така очаквах. Кажи ми за ЦСКА F1. Ами за ЦСКА F1 се получи 4-1 спечелихме. Получи се непривично нервен матч. Стана, за съжаление, като не че имало някакви глупости, 3 жълти картона, но така малко повече нарушения и по-скоро приказки, отколкото трябваше. Смятам, че бяхме по-добри отбор на терена, обаче те формулата ни помогнаха. Матча почва, те в третата минута при изнасянето на една топка я загубиха и двама от нашите излезоха срещу вратара, гол 1-0. После отново лошо върната към вратара топка към 20-та минута, когато Краси взе, стана 2-0. В интерес на истината, нали, формулата допуснаха такива 2 грешки отзад, които ни подариха 2 гола. И единствено това, че ние се разсеяхме, стана бързо 2-1. И оттам матч стана малко по-нервен заради няколко фала, които после вече тръгнаха из двете посоки тия фалове. Но така, няма, нали, не може да кажа, че някой нещо се обиждал и някакви простоти имало, но така малко по-нервно, отколкото трябваше. Спечелихме пак така 4-1. Мисля, че бяхме все пак по-добри отбор на терена. Поизпуснахме повече положения ние. Това е, което мога да кажа. При всички случаи формулата така подариха в началото 2 гола и вече за това формата да подариш 2 гола е твърде много. Да. И срещу този съперник, в крайна сметка, ЦСКА, знаем, че са много мотивирани. Да, ние ако поведем, ни е по-лесно. Ако поведем, ни е по-лесно определено, защото спираме се, изнервиме и така. Извън това, мога с 2 думи да ти кажа за един от най-интересните мачове в кръга и ще се изненадаш от това PC Money FM България. Матчът тук беше 0-0 до 60-та минута. До 60-та минута беше 0-0, когато вече FM, разбира се, които водеха играта, спечелиха заслужено, но просто матча можеше много лошо се обърка за тях при начина, по който беше тръгнал. И голът те са 59-та, 66-та, 68 минута, като последните 2 гола са вече, нали, на контра такава, която открадната топка и следва гол. Това беше доста интересен момент.
което мога да кажа. Защото всички очаквахме, че FM ще разбият PC, няма, не стана така. Определено не стана така. Мисля, че колегата доста добре се беше изказал за PC-мания и имаше надежди за тях. Определено PC-мания са изненадата според мен в турнира, приятната изненада в турнира. И аз така мисля, да. За 60 от Тракия ми е интересно, ако имаш, защото ние прогнозирахме, поне аз прогнозирах равен, мисля, че не бях единствен с равен. Да, ти прогнозира 2 на 2, аз прогнозирах 1 на 1, Ради прогнозира 2 на 1 за 60 и то твоето 2 на 2 ще да стане. Защото показвам резултатите и как се движеше матча. Значи, през първото полувреме Шисел поведоха с гол от Дуспа. Поведоха 1 на 0, матча между другото много равностоен. 2 на 0 стана в 36 и после Тракия успя да изравни. 2 на 1 и 2 на 2 стана 5 минути преди края, когато Тракия вече бяха с човек по-малко. Нали? Те имат червен картон за 2 жълти и то в рамките на 4 минути на Геша, в нападателя на Тракия. И с човек по-малко успяха да вкарат за 2 на 2 и получиха гол в последната минута за 3 на 2, доста оспорван от тях. Защото смятаха, че при едно центриране от корнер играч на Шисела ударил защитник на Тракия. От друга страна на видеото така се вижда, че по-скоро защитника на Тракия е ударен от собствения му вратар, но за да не предизвиквам повече полемика, няма да навлизам в ситуацията, но гол е буквално в последната минута. Последната минута от корнер, центриране, вратаря избива, удря момчето от защитника на Тракия, там има физически контакти с нападател на Шисел и докато защитника на Тракия е паднал, играч на Шисел Венци Марков вкара топката във вратата така от наказателното поле някъде. Това е страхотен матч, много интересен. В никакъв случай Шисел не бяха... Венци не е приятел и определено не е играл за нас двамата за равен. Това е, да, мисля, че... Между другото, Венци прави много хубав турнир, трябва да ти кажа. Гледал съм почти всичките мачове на Шисел, той играе страхотно, има 8 гола в груповата фаза и 1 гол сега на осмина финалето, не играе много силно. Наистина играе много силно в момента. И с настроение, защото знаем, че когато има настроение, той играе доста добре. Имаше един период, в който някакси не му се получаваха нещата, имаха малко дразги, беше изнервен на съотборниците си за начин на игра, но правилно сега явно са подобрили нещата. Да. Добре, ако искаш да минем, ако нямаш нещо да добавиш, да минем към прогнозите. Исках само да кажа нещо, че на пръв поглед ОЧЗ Magic, кои също съм написал Magic, няма значение. ОЧЗ Magic победиха дебелите ПЖ 8 на 2, обаче на полувремето падаха 1 на 0. Те вкараха 8 гола през втората част. Просто Пежо така направиха смени и малко се поизмориха. И затова резултата лъже. 1 на 0 беше на полувремето за Пежо. Втората част вече ОЧЗ си вкараха головете. Извън това, наказателно отделение Ямарън не съм гледал, нищо не знам от този матч. Само, че 4 на 1 за наказателното отделение ние малко ги подценихме момчетата сякаш, но те определено са се представили добре на 8 плюс 1. Да, ти ги познава точно така. Моята прогноза там беше, че те затова са дошли на този терен и играят, играли са мачовете, за да стигнат от тази фаза за големи терени и имат потенциала и играчите. Оказа се прав, абсолютно е вярно. Но просто самия матч не мога да го коментирам, защото нищо, за съжаление, Ради беше делегат, жалко, че той няма да може да каже. И последно в феодалните красавци Hardware BG, той свърши 3 на 2 за красавците, като Ради го вхвана на точен, но мога да ти кажа, че красавците бяха по-добри отбор, бях им делегат във вторник. Беше матча, бяха по-добри отбор, спечелиха заслужено, вратар на красавците няма спасяване, защото всъщност има едно спасяване в последната минута, но реално погледнато за целия матч Hardware има 3 точни удара, 2 влязоха. И положенията за красавците бяха много повече. В крайна сметка
обаче 3-2 и то гола за 3-2 за Хардуер влезе една минута преди края. В продължението, общо взето вече Рамунски обяви продължението. Хардуер вкараха гол, стана 2-3 и буквално в последната секунда на матча едно момче така потъгъл излезе, стреля във вратата, вратар на красавците спаси. Това беше единственото му спасяване в целия матч. Красавците бяха по-добри. И според мен ще да прецака Хикса. Да прецака, да зависи за теб да прецака Хикса, на мен да ми прецака точната прогноза за тренери, за красавци. По-футболен отбор бяха момчетата на Чуров и на Алекс, така че заслужен е победата, но можеше много лесно да се прецака, защото хората не се предадоха и в крайна сметка второто по време изравниха играта. Първото бяха доста по-слаби на терена, второто изравниха играта, тогава си вкараха и двата гола. В общи линии, това е това, което се случи. Можем да преминем набързо на прогнозите за четвъртфиналите, 4 срещи, в които, чакай да видим с какво да започнем. Може да започнем, ако искаш да започнем хронологично с Фениш и Сел. Между другото, Фениш и Сел, това е супер дерби. Трябва да отчетем факта, че от 8 отбора, в крайна сметка 8 четвъртфиналисти продължиха 7 отбора от първа лига и наказателно отделение. За съжаление, магията на зимната купа рано приключи. Да. Но продължава 5+1. Там има все още, така се каже, магия. Да, там е така. Тук, въпреки някакси определено матчът ще е тегъв за прогнозиране. Както вие обичате да казвате, трудно. Тук не можеш да кажеш кой отбор е в по-добра форма, защото и двата отбора са в много добра форма. Бих заложил... Вярно е, това са първи история във временното класиране на първа лига, между другото. Да. И според мен, наречиме, не знам, добър, лош пророк ли какво, този матч, според мен, до голяма степен ще определи и развитието на втория полусезон в лигата. Ще даде съответно крила на победителя. И ще стане завързано в пролетния, зимния, летния полусезон, как да го нарека. Ще заложа на Шисел, за да не съм толкова многословен. На Шисел, защо? Защото определено играят с по-голямо настроение, по-сериозни изглеждат на този етап. Те някак си са ми палави, няма тая категоричност, която съм свикнал обикновено да показват. Ще стане много интересен матч, според мен. Ще има голове и ще има и картони. Залагам много трудна победа за Шисел с да кажем 2-1. Значи миналата година Фениш и Сел играха полуфинал. И в крайна сметка този полуфинал свърши с Дуспи, в който Фен спечелиха на Дуспи. Спечелиха много трудно. За мен отборите в най-добра форма. Да? Точно това мисля, че няма да го допуснат. Няма да го допуснат отборите да стигнат до Дуспи. Ще играят за победа. Или поне Шисел. Според мен за отбора, но да. Фен са някакси по-сигурни пред Дуспите. Те някакси имат това самочувствие, че стигнали до Дуспи, ще победим. Докато Шисел искат ясно и категорично и залагам на това. Искат ясно и категорично победят и залагам просто на това за победа за тях. Ако искаш, давай ти да се редуваме. Да, тук Радия заложил 2-2 и Дуспи. Логично. Да, логично е. Аз не знам какво да ти кажа, тъй като истина не знам.
Сигурно се надявам да стане хубав интересен матч, без глупости в него. Аз ще повторя прогнозата на Ради и ще повторя това 1-1, което беше от миналия сезон. Така че в миналата купа. 1-1 ще кажа, при дуспите няма да се ангажирам, затова според мен този матч свърши хикс. Минавам само да ти покажа, тук, докато гледаш, най-новия трансфер на Фен. Ако не си видял от трансферния прозорец, задължително трябва да го изкоментираме и в някоя следващия ток-шоута. Миро Маринов официално си идва в Фен, картотекиран за сезона. Напълно съм убеден, че ще играе срещу Шисел. Също така той играе срещу Гат. Така че с Миро Маринов Фен е доста по-различен отбор. Доста по-опасен отбор, защото просто е страхотен нападател. Така че да видим... Това, което Ради каза, точно за матча Гат Фен, беше Миро Маринов можеше да си бие сам целият отбор на Гат. Това е, да, определено има класа в него, но според мен Шисел с годините са му набрали от позицията му от другата му роля на терена и според мен ще си влязат твърдо и ще си влязат здраво и знаят как да го пасят. Ако беше, може би, някой друг отбор, Миро Маринов пак щеше отново да избухне, но точно срещу Шисел мисля, че ще бъде неутрализиран. Напълно е възможно да си прав. Добре, да продължаваме към следващия матч. Между другото, Фен и Шисел се играли 15 пъти един срещу друг. 7 победи за Фен, 5 за Шисел, 3 хикса. Отидем в неделя. Шарено е, да. Отидем в неделя, където форум ЦСК се изправя срещу ФМ България, като ще играят за 25 път, от които 12 са победили ФМ, 6 хикса и 6 победи за ЦСК, като можеш да видиш последните резултати. 1-2-2 миналия сезон, след това 3-1 за ФМ, 8-2 за ФМ, 5-1 за ФМ и 4-2 за ФМ. Няма нужда повече ми подсказваш. Мисля, че тук е едно 5-3 в полза на FM. Без да има сърдити обидени и някой да ми сърди, защо позна ти. Само да кажа, помниш ли миналата година, когато аз участвах в жребия за теглянето на купата, не знам дали бяха кръгове или трети елиминации, казах ти, сега ще изтегля ЦСК Фен и изтеглих ЦСК. Ти изтегли ЦСК и си метли. Така ли беше? Изтегли ни си метли в осмина финала, точно така. На осмина финала изтегли си метли, които бяха останали по някакво стечение на обстоятелства там трети в групата си. Да, бяха по това време първи в първенството. Те или след това си бяха. Помня, че бях изтеглил кофти, да, нали, смисъл. Това ми е прогнозата. Мисля, че няма нужда от коментари. Тук матчът ще е много интересен. Доста футболни двата отбора, така че ще изкарат най-доброто. Определено ще изкарат най-доброто, с което разполагат. Да, математически и статистически FM ни е супер да бъде суперник. Това се вижда. Напоследък само ни бият, но разбира се, аз някак да си прогнозирам друго, освен една победа, примерно за нас с 3-2, с голяма доза драматизъм. Да видим какво ще стане. Не случайно, знаеш, аз цяла купа прогнозирам победи за FM. Тук просто сърце не ми дава, но определено матчът ще е супер и ще е доста равностоен. Така че да видим какво ще се случи. Имаш ли какво да кажеш за BBC наказателно отделение? Тук е тегъл. Според мен BBC ще приключат тук. BBC ще им е трудно срещу наказателно отделение, тъй като, както да не повтарям анализите от предния път, наказателно отделение са излезли за победи на голям терен и имат състав за голям терен. Минаха наказателно през груповата фаза и според мен тук ще
малко се изхвърлих, но тук ще успеят да пречупят BBC, къде с по-твърда игра, къде с съобщение. Това е достатъчно да изнерви отчета на BBC и да ги разконцентрира. Така че залагам за може би 3-1 в полза на наказателно. Добре, значи аз тук да кажа, че Радия прогнозирал 4-3 за BBC. BBC правят супер турнир, непобедени са до момента, в крайна сметка си взимат матчовете и то си ги взимат без да остават съмнение дали са по-добри отборната арена. Поне до момента. Наказателно отделение ти се оказа напълно прав, че те са подготвени за този формат, което мен малко ме изненада. От друга страна, смятам, че това сега ще бъде първи истински тест. Също така, добре играещ отбор, свикнал на този формат. Много ми е трудно да прогнозирам, откровено ти казвам. За това, тъй като ти прогнозира за наказателното отделение, Радия прогнозирал за BBC, аз ще прогнозирам и Хикс. Поредния Хикс, да видим. Той нямаше до сега дуспи, затова почна да прогнозирам повече дуспи. 3-3 ще кажа аз в този матч. Така, дерби с много голове. И много по всеки от тримата мартиновци в BBC ще вкара по един гол. Интересно, че BBC, те са ми приятелчета и доста симпатичен отбор. Обичат да казват... Те са супер готини пичове, между другото. BBC са много готини момчета. Супер приятни. Да. Обичат да казват защо не ни пита. Защо не ни пита, щяхме да ти кажем. Един път ги бях подценил малко, точно срещу Фен. Не ги бях подценил, бях казал равен тогава. Те казаха, трябваше да ни питаш. Сега не ги пита, защо не ги пита сега? Не успях да ги питам, но се надявам да ме изненадат. И то приятно. Да, добре. Ще видим. Сигурно се надявам да стане интересен матч. Последната среща. ОЧЗ срещу феодалните красавци. Като гледай сега, миналата година, октомври 1-1, преди това 2-1 за ОЧЗ лятната купа, 3-0 за ОЧЗ първа лига и 1-0 за ОЧЗ първа лига. Общо взето красавците в 4 срещи все още нямат победа срещу ОЧЗ. Дали просто ОЧЗ са им неудобен съперник или така се получава някакси? Според мен така се получава и мисля, че на последния матч бях не мога да кажа, всъщност ще излъжа, не знам на кой от всичките мачове, но на един от мачовете им с ОЧЗ бях пряк свидетел, там стана просто нелепо, загубиха. Правят много силен турнир, феодалните красавци. ОЧЗ по всички линии ме опровергаха, че не могат да вкарват. Напротив, мисля, че да, те вкарват един от най-многото голове. За което много се радвам, когато някой отбор така ме опровергае жестоко. И дали са ме слушали, са надъхали, или просто фортуна им е помогнала и са намерили своето моджо. Но 25 минути се чудиш къде го вмъкнеш. Браво, ще я кажа, че ти е изчезнал моджо. Винаги знам къде го вкараме кога. Само на терена нещо не успявам, но това е друга тема. Определено ОЧЗ ме опровергаха и играят добре, но тук ще заложа на младостта, така да се кажем, защото и ОЧЗ са млади момчета, но феодалните красавци определено блестят и ще успеят този път, мисля, че да спечелят с 3-2.
Между другото, Ради също е прогнозирал 3-2 за красавците. Тогава не. Не. Сменяш ли? Смени. Няма да се повтаряме, не виждам. Добре. Добре, нека тогава да е 4-2 за красавците. Добре. Аз ще ти кажа какво мисля. Мисля, че ОЧЗ са супер неудобен съперник за красавците, защото красавците се нуждаят от пространство. Ако няма пространство, тяхната игра страда. Те нямат мощни играчи, те имат бързи играчи. А ОЧЗ имат много странен стил на игра, при който те имат винаги трима в защита. ОЧЗ са отбора с може би най-неактивни бекове в лигата. Техните бекове почти не се включват. Стои един дефазивен халф пред тримата защита и вече другите четирима напред тичат като ненормални. Нали, Мандо, Васко, примерно двете млади момчета, които са им в центъра, Тео. Марто, да, точно така. И стила на ОЧЗ според мен е много неудобен за красавците, защото всъщност няма място. Няма място, защото дори първо ОЧЗ рядко губят топката, когато е в тях, защото имат много добри изпълнители. Второ, като я загубят, отзад има хора, които да подсигурят, ти не можеш да храниш ОЧЗ на контра. Това не става така. Не работи така. И за красавците това е проблем. Затова смятам, че самия съперник им е неудобен. И като цяло и четирите четвъртфинала са страхотни. Аз много се радвам, че така се паднаха, защото са много интересни. Не е лесно да ги прогнозираш. Ще кажа, че красавците смятат, че са фаворити. Очевидно и Ради смята така. Аз по-скоро виждам много рутина в ОЧЗ. И да знам. Както и да го прогнозирам, все криво. Ама на тебе много хища ще станат. Що пък, то няма лошо. Нека да стане, нека да имат дуспи, защото тази година до сега нямаше в осмия финалите. Ние винаги имаме по 5-6-7 мача с дуспи, драма голяма. Така че айде тук ще сложа аз едно 2-2 в този матч и дуспи. Пак казвам аз. Нека мачовете завършат в 10 вечерта. Ние сме като Australian Open. Цъкат там до 5 сет до утре. Това е, няма тръгване. Да. Ами миналия финал за зимната купа, колко 10 дуспи си бихва някъде всеки отбор с фен. Така че никога не знаеш. Може понеделник сутринта още да са на спорт, не да играят. Спомням си, опитах се да го гледам, но някак си в най-интересния момент батерията свърши. Грешки на растежа, на мен батерията винаги ми свършва в най-интересния момент. Интерпретирай го. Момент. Точно така. Добре. Много ти благодаря, Марти. Аз предлагам да приключваме, защото пак стане много дълго. Ще се съберем следващата седмица, надявам се и с Ради да коментираме вече четвъртфиналите и отделно ще направим епизод с прогноза за полуфиналите, защото бих искал, освен да прогнозираме полуфиналите, да поговорим и за подновяването на новия сезон. Но нека това да бъде следващия път. Благодаря ти, ако имаш нещо да кажеш, сега е момента на изпроводяк. На изпроводяк, всички да играят с желание, с мисъл, да пазят и уважават противника. Тези, които са около тях, им помагат съдията и делегата. И щастливи да влязат, щастливи да излязат. Да има хепи ендинг. Трябва да има хепи ендинг, така е. Прав. Това е. Желая успех на всички и до скоро.